митинг, протест срещу това, че искат да вкарат нашата страна във война срещу Русия. Нашата сглобка, така нареченото некоалиционно мнозинство, състоящо се от ПП, ДБ, СДС, ГЕРБ, ДПС, са послушници, които господата отсреща, те са представители на тази страна, като им заповядат и те са готови да се бият срещу Русия, срещу последния не само украинец, но и срещу последният българин. Ние това не трябва да го позволяваме. Ето защо се обръщаме към тези господа отсреща и им казваме: уважаеми господа, ние знаем много добре кой командва в нашата страна и затова ви молим, не вкарвайте България във война. Не вкарвайте... Няма да ги молим. Искаме. Да, точно така. Настояваме да не вкарвате България във война. Оставете ни да живеем в мир и разбирателство. Мнозинството от българския народ иска да живее в мир и разбирателство. И вие нямате право да ни вкарате във война. Ако искате да воювате, прав ви път. Но нашите синове не са по-малко мили, отколкото са вашите синове на вас. Да ходите гаренти. Черните забратки на нашите майки не са по-малко черни от забратките на вашите майки. Затова не вкарвайте България във война. Ето това е нашето искане. Освен това, вие в предишната голяма световна война, Втората световна война, се бихте с руснаците заедно срещу нацизма, срещу хитлеровския нацизъм. А сега вие не само мълчите, но поощрявате различни неонацистски елементи у нас да рушат паметниците на съветската армия, на Червената армия. Ето затова ние ви питаме: от позицията на каква етика, на какви ценности вие правите това нещо? Защо не искате ние като народ, ние като общество да живеем в съгласие с нашата съвест като страна майка на славяно-православната кирилска цивилизация? Ето това, ако вие искате да се наричате велика страна, защото вие претендирате да сте такава страна, щом сте и искате да сте велики, уважайте другите народи, близки и далечни. Уважайте техните традиции, техните ценности и най-вече сложете край на тези войни, които вие водите. Ето това е нашето искане към тези господа.